Така, следващия стартовия списък е Димо Георгиев с номер 40 от автомобилен спортен клуб Стара Загора. Окей, Factory. Ето го вече на старт. Следим неговия първи рън. За съжаление и той не успя да го завърши по най-добрия начин. Така че и тук ще бъде занулен от съдиите в първия си кръг. Надявам втората обиколка да покаже максимума своите възможности, за да се добере до топ 16. Трудна става задачата му вече. Видяхме доста от пилотите, преди това допуснаха същите грешки. Жегата също влияе. Изключително горещо е тук на пистата международния панер Пловдив. Не само от високите скорости и обороти, но и от времето на 30 градуса продължава да бъде температурата. Представете си вътре колко е автомобила. Ето сега втори рън за Димо Георгиев. Се надяваме, че всичко ще мине без грешки. Добре, оставаме финалния елемент. Доста по-различно от първия рън и по-добре за Дима Георгиев. Първият представител на автомобилен спортен клуб Стара Загора Кей Фактори. Също с Nissan, но е 14-21Z. Следващия стартовия списък в този клас е Емил Петков с номер 29. Казахме вече, видяхме неговия брат Петко Петков, който мина втори в стартовия списък. Старта е Емил Петков. Освен че трябва да се доказва пред брат си Петко Петков и трябва и пред останалите конкуренти в този клас. Добро изпълнение от втория брат Петкови. Сега втория рън ще посетим на Емил Петков. Също с сериозни амбиции за топ 16 и всички потвърдени с добро каране. Начало на втората на обиколка. Ако се разконцентрира. Влезе хората. Финишира успешно, така че мисля, че и него ще наблюдаваме в неделния финал. Още веднъж втори от братите Петкови, Емил Петков. След него очакваме да видим и друг интересен състезател.
Силвио Гоцев, който вече ви споменах, участва в сръбския шампионат. По изключението ще зарадва българските любители на дрифта. Гледа по тепетата. Силвио Гоцев от автомобилен спортен клуб Враца Drift Team с BMW E36. Шампион на The Champions през 2018 година в Сърбия с големи традиции в западната ни съседка. Да видим сега какво обаче ще ни покаже тук Силвио Гоцев. Малко го видяхте да тества трасето, сега обаче вече се бори за точки. В момента го прави добре. Успешно успя да изпълни всички елементи тук. Завършва добре първия си рън. Би трябвало да получи висока оценка, като тримата седи. Повтарям ги още веднъж. Стефан Петров на линията, Резван Фратияно на стил и Рик Ван Готъм на ъгъл. Това са трите компонента, по които се оценяват състезателите в квалификациите на дрифт шампионата. Плодив 2019, втори кръг от националното ни първенство. Виждате сега. Доста прецизен. Силвио Гоцев от автомобилен спортен клуб Враца Drift Team. Освен традиционните центрове, тук, които видяхме Сливен, Варна, вече видяхме и центрове като Стара Загора и Враца. 79 точки за Търново също има към спорт. С доста представители. Сега отново втори рън за Силвио Гоцев. Добре влиза. Съвсем леко наруши линията и ритъма си. Бързо видеше на вакса. Прави го. Тъй мисля, че също ще попадне сред финалните топ 16 клас Pro 1 за битката за призовите места в неделния ден. Още веднъж на вашите екрани с номер 17 Силвио Гоцев от автомобилен спортен клуб Враца Drift Team с BMW E36, шампион на Сърбия, открития шампионат през 2018 година. Продължаваме с Християн Ангелов с номер 137. Е за старта, няма да може да управлява неговия автомобил, ще управлява автомобила на Добромир Луханов. Тук разбрахме една корекция от главната организаторка Ваня Стефанова, че поради технически проблеми Християн Ангелов най-вероятно няма да може да се представи със собствения си автомобил, а най-вероятно ще ползва този на Добромир Луканов, който мина вече преди няколко състезателя с номер 62-и. Симферпей, Помош, Легянос. Точно така. Християн Ангелов с автомобила на Добромир Луканов. Трябваше да се пусне със своето BMW E30. Но сега го виждаме с E36 на Луканов. Ангелов има на второ място през 2013 година. Третия шампионат. Ще доста отдавна не е записал призово класиране в родните стандарти. И всеки една точки за Християн Ангел от неговия първи рън. Видим сега във вторият му рън. И ще бъде още по-прецизен. В начало
още веднъж повтарям, ако тези от вас преди малко са давали пряко включване, отново със същия автомобил, но в него е друг състезател. И след най-гол с колата на Добромир Луканов. Свикват създателите със своите автомобили, така че трябва да оценим и това, че не участва със своя автомобил тук. Християн Ангелов, да видим дали ще успее да се пребори за топ 16. Християн Ангелов е тук с подкрепата на Прометей ООД. През 2013 година заема второ място на King of Europe. Така, след грешката, която допусна, със сигурност значително става почти непосилна. Да видим сега и пак какво ще направят следващите състезатели след него, но... На старта е Богдан Богданов. Следващия в стартовия списък е с номер 59, Богдан Богданов. От автомобилен спортен клуб Старт М от Криводол с BMW E36. Връщаме към втория рън на Християн Ангелов. Видим къде точно е допуснал грешка. Преминаваме обаче към старта на Богдан Богданов. Доста по-интересно вече. С BMW 306, M50, B28. Турбо с 510 конски сили, виждате. Прави се обаче въпреки тежката си задача. Богдан Богданов. Втори или трети съседател вече от Криводол. Вече е малкото граче. Явно дава сериозна заявка за присъствие в родния дрифт шампионат. Определено добра линия и ъгъл също, това обаче ще кажат тримата съдии, които ще решат съдбата на класиралите се първите 16 места, даващи направо на участие в неделния финал, който се съмнявате отново ще наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Сега отново втори рън за Богдан Богданов. Същия сценарий. Тук обаче съвсем леко може би да пусне минимална грешка. Дали съдиите се забелязали, няма как. Над страхотна видимост. Над птичи поглед, както се казва. Богдан Богданов е тук с подкрепата на Medilab, EOD и UbiParts. Може да веднъж ще видим неговата втора обиколка. Тия състезател във втория клас Pro 2. 35 точки за Богдан Богданов. Богдан Богданов е топ на спортен клуб Старт М Криводол. На старта е Влад Танеско от Румъния. Сега следва още един гост от северната ни съседка, Влад Андрей Станеско от Румъния с автомобил номер 505 на вашите екрани. Здраво влиза румънецът. Тук обаче намали малко скоростта. С АМ купе. С доста подиуми у нас и в северната ни съседка, участва и в Drift Kings. 25 Ньютона. Явно не е доволен. Видяхме от реакцията му. Предполагам, че ще вложи всичко във втория рън. Влад Станеско.
Иван Бошков от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с номер 99 с неговото BMW E30V8. Стабилна първа обиколка, сега ще видим и втората. Изключително много престижни награди, шампионски клас през 2017 година, второ място, първо място през 2018, шампион в клас Семи Про в дрифта, както и трети в годишното класиране в националния шампионат, както и много други участия в международни форуми, трето място, участие в сръбския шампионат и участие в Дрифт Кинг в Унгария. Сега обаче да проследим внимателно втория рън на Иван Бошков от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с BMW E30V8. Добро представяне с изключение на последните няколко метра, да видим какво ще решат съдиите обаче. Нека още веднъж да проследим обиколката на Иван Бошков от Търновския моторспорт. Бошков е тук с подкрепата на дървената мафия и получава 77 точки. Така, с изключение на някои малки неточности може да оценим като добро представянето на Иван Бошков. Следващия, който още един румънец. Радо Вадува с номер 11. Виждате го, доста атрактивен автомобил. Много висока скорост от румънеца. И добра техника. Отново тази гума на края на финала се оказа фатална за Радо Вадува с BMW E46. С двигател F54B30V. Участва в румънския, сръбския и българския дрифт шампионат и в Дрифт Кинг също двигател F54B32 компресор. Радо Вадува също представител на силната румънска дрифт школа, естествено с амбиции за топ 16. Радо взема участие не само в румънския, но и в българския и сръбския дрифт шампионат. Може да се каже международен състезател. Участва и в Дрифт Кинг, който е. С румънеца преполвяваме вече участниците в професионалния клас Pro 1. Квалификациите на националния дрифт шампионат. Остават още 13 да видим тази квалификация, които ще определят най-добрите 16. Още веднъж румънеца Радо Вадува с това BMW E46. Да видим сега втория му рън. Случи тук, за съжаление, точно на финалния метър. Раздели се с част от бронята си. Ето вижте, още веднъж сега Радо Вадува. И в първата обиколка ми се случи нещо подобно. Тогава обаче отнесе само гумата. Сега обаче се раздели с част от оборудването си. Виждате сега до тук много добре се справя. Ето директен сблъсък с предпазното съоръжение и проблеми за механиците на Радо Вадува. Ако се класира за топ 16, със сигурност ще бъде готов за 62 точки за
за неделния финал. Сега би трябвало вече да заострим своето внимание към един от големите фаворити, Павлин Пенев с номер 9. Докато наблюдаваме се още румънския състезател. Павлин Пенев, който спечели първия кръг от националния дрифт шампионат в Сливен преди месец. Ето го на вашите екрани. Вижте с каква газ влезе тук. След това намали ритъма, загуби. Веднага наваксва обаче. Лечи си класата му. Стабилно. 600 конски сили и 700 първа обиколка. Но... състезава се, че може много повече. Надявам се да го видим във втория му рън. Казах ви, че журито е абсолютно безпристрастно и не робува на имена. Ето го влиза сега в втората си обиколка Павлин Пенев. Пределно амбициран. Повече агресия вкарва клуб във втория си рън, подплатена с добра техника и хубава линия и показва тук своето майсторство със сигурност. Как отново ще бъде един от основните фаворити за спечелване и на втория кръг от националния шампионат, след като триумфира и в Сливен. Павлин Пенев от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт с BMW E30. Следващия списък е Иван Минев с номер 39, за когото нямам почти никаква информация. Очакваме да чуем от главния организатор Ваня Стефанова. Не пропуска старта Иван Минев. Следващия е Атанас Тулев с номер 4. Не се е случило нещо на Иван Минев. Забравяме и продължаваме напред с Атанас Тулев. Виждате го на вашите екрани. От автомобилен спортен клуб Враца Дрифт Тим с BMW E36. Стабилен. Очакваме да видим и втория му сега. Вече е в обиколка Атанас Тулев. И отново 0 точки за Атанас. Жалко и този път не се представи по най-добрия начин. Не изпълни задължителните елементи. Ще завърши, разбира се, заради публиката, но няма да го видим след топ 16 в неделния финал. С яд финишира Атанас Тулев. Автомобилен спортен клуб Враца Дрифт Тим. Сега веднага след него 37 номер. Виждаме на екраните Стефан Зашев. Доста хазарт накараме от негова страна. BMW 36 е Стефан Зашев. Само 530 конски сили и 650 Ньютона.
леки колебания, но 75 точки за Стефан Зашев от първия общи муран. Общи стабилно представяне за първия муран. Да видим сега втората обиколка на Зашев. 7-3, прощавайте. Доста рано влезе тук, но успя да се справи. Ето това бе проблемното място на пистата, което дълго време бе почистено заради изтечено на масло. Крайна сметка се справиха организаторите и на първо място, както казваме, че е безопасността на пилотите. Тук е много мощен финал за Стефан Зашев. Големи шансове за топ 16. Композит и Genesis. В списъка следва Цветан Евтимов с номер 10. И в сръбския шампионат получава 71 точки от втория сира. 8-1. Извинявам се много. На старта е Цветан Евтимов с BMW. Точно така, Цветан Евтимов с номер 19, BMW E46. Вече го виждате. Много обран. Точен. Без излишни колебания на линията. Стабилно каране, бих казал, този първи рън за Цветан Евтимов с BMW 46. Също доста участие на международни състезания. През 2013 година заема първото място в годишното класиране в клас Street, сега Pro 2. През 2017 година е трети на Дрифт в България 2017, а в четвъртия кръг в София също отлично представяне, в само че вече в Pro 1. Така че с стабилни изяви през последните няколко години Цветан Евтимов с BMW 46. Ще видим сега втория му рън. Дали ще се отличава със същата стабилност. Точките на Цветан Евтимов. Освен него още 8 състезатели до края на квалификацията в този клас Pro 1, която наблюдавате пряко на B1B Action TV. Преди втория кръг от националния дрифт шампионат, който се провежда тук на пистата на международния панер Пловдив. Абсолютно по същия начин, без да променя. Чисто. Не много атрактивно, но пък точно бих казал, като езда. Браво на Цветан Евтимов. Мисля, че ще намери място в топ 16, но това ще реши съдийския състав. Стефан Петров, Разван Фратияно, Ригван Готен. Отново Влад Станеско, който пропусна преди малко втората си обиколка. Организаторите му дават шанс да я повтори сега. С АМ Попето и румънеца. Ще се възползва от този шанс. Влад Андрей Станеско. Да го видим още веднъж по-внимателно. Имаше достатъчно време между двете обиколки да се концентрира. Много по-чисто от първия си рън, но трудно ще попадне след
общия сбор точки в топ 16 румънския състезател Андрей Влад Станеско. Сега обаче преминаваме към следващия състезател, а това е Ангел Чернев. Също един от най-добрите дрифтери у нас. С номер 5. От автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт. Много мощи агресия тук виждаме. Новото BMW 30. Добра първа обиколка, ви казвам на Ангел Чернев, който завърши втори в генералното класиране именно в този клас Pro 1 за миналата година в националния дрифт шампионат, така че със сигурност сега се цели и в първото място. Само че към там са протегнали ръце доста състезатели, така че още един от основните фаворити, уважаеми зрители, любители на дрифта, с най-добър точков актив от квалификациите в Pro 1. Мисля, че може много повече, надявам се да го видим в втория му тур. Да видим сега, ето Ангел Чернев, BMW 30 от Търново Моторспорт. Получава аплодисменти. Според мен добре се справи, обаче журито ще реши естествено. Тримата съди. Нека да видим още веднъж. Един от най-добрите дрифтери у нас, Ангел Чернев. Втори в миналогодишното издание на националния дрифт шампионат. 73 точки от втория на Ангел Чернев. На старта е... С BMW е 30. До последно ще бъде под въпрос Ангел Чернев. Ще разберем по-късно от Ваня Стефанова след точкуването на всички състезатели. Сега следващия, който наблюдаваме, с номер 50 е Георги Тодоров от автомобилен спортен клуб Хасково, БМВ клуб, по-скоро Димитровград, с БМВ 30. Също има доста добри постижения. През 2010 година завърши в топ 16 на писта Хасково. Както и първо място Хасково през 2012, второ през 2011 и топ 6 в румънския шампионат в Брашов и на 8 място в румънския шампионат в Букурещ. Вече доста участие в северната ни сетка на Георги Тодоров от Хасково. Сега ще видим втория му рън. 67 точки от първия му. Със сигурност може и по-добре. Да видим сега. Димна завеса остави след себе си Георги Тодоров. Се надяваме, че ще има възможност да го наблюдаваме и в неделните финали. Ако събере необходима точка в актив и попадне в топ 16. Поглеждам към стартовия списък. Следващия би трябвало да е Теодор Василев с номер 66. Още наблюдаваме повторение на изпълнението на Георги Тодоров.
и тази публика, която вече няколко часа аплодира добрите дрифтери у нас. Стап на следващия автомобил в квалификациите клас Pro 1. Теодор Василев, както ви казах, с номер 66 и с BMW 36. Ще скъсе на линия тук от негова страна. Много скоростна обиколка, надявам се да е била и точно изпълнена. Ще кажат съдиите. Теодор Василев с BMW 36. Станаха жертва на агресивното му каране. Със сигурност съдиите няма да го пощадят. Под въпрос за топ 16 Теодор Василев. Георги Ходжев с номер 393 е 23-я участник в този клас Pro 1. От втория сезон Теодор Василев получава 0 точки, понеже 2 от колелетата са му били извън линията. Така, ще разбирам от Ваня Стефанов, че с тези 0 точки много трудно Теодор Василев, да не кажа невъзможно да влезе в топ 16. Може да има някакви размествания, но след като приключат всички състезатели, сега да видим също един много атрактивен състезател и автомобил. Това е втората Мазда, която виждаме в днешните квалификации на Георги Ходжов. Подарено тук събира победите на любителите на високите скорости на мощните автомобили. Ще видим каква е оценката. Георги Ходжев с тази Mazda RX-8 от автомобилен спортен клуб Скорпион Сливен. Дебют в българския дрифт шампионат. Добър дебют, бих казал. Доста рядък автомобил. Мазда, вторият състезател, който го използва. Негател Еминал с така компресор. Вторият тур сега наблюдаваме на Георги Ходжев с тази Мазда RX-8. Съжаление, дори искри припламнаха при финала на Георги Ходжев. По-думата на неговото изпълнение. Чуко зрителите тук, браво на белия лебед. Така че явно са го кръстили вече маздата на Георги Ходжев. Но... Да видим финала му. Там като че ли може да има проблем. До тук всичко бе точно. Тук сега обърнете внимание.
точно така, доста грубо финишира, бих казал. Насочваме се към следващия участник. С номер 84, това е Найден. Найден Боянов. И той не се справи при първата си обиколка, с това BMW 30. Взет смисъл, че ще трябва да заложи всичко на втория рън, което не е най-добрата тактика, но адреналина явно и тук е повече за Найден Боянов, който има доста подиуми в българския дрифт шампионат. Днес определено не му е ден, поне за сега, да видим втората му обиколка, която започва сега. Тук е по-прецизен. Да видим, ще бъде под въпрос до последно за топ 16. Така, остават още трима до края на квалификациите. Първият тях е Стефан Цанков с номер 38, ако няма промяна. Стефан Цанков от Мира Фиорити. И получава, Найден Боянов получава 64 точки. Тук няма информация много за Стефан Цанков. Със своето BMW номер 38, да видим неговото представяне. Лошо започна. Разпиля доста конусивно. Финишира. Малко ще разберем оценката на съдиите. Сигурно не е особено добро представено. Да видим и втория му рън. По-голяма скорост го направи. Нека да видим още веднъж внимателно втората обиколка на Стефан Цанков. Своето БМВ номер 38 стартовия списък. 82 точки за Стефан Цанков. На старта. Определено по-добър втори рън за него. Сега обаче насочим към предпоследния участник. Атанас Колев с номер 28. Тук сравнително чисто завършва тази първа обиколка. Очакваме стабилен втори рън от него, да видим. Втори рън от него.
Атанас Колев, на 28, начало на втората си лутонка. За него, надявам се, че е впечатлил съдиите с по-точното си каране и ездава втория рън, за да го видим след 16-те финалисти в клас Pro 1. Сега следва и последният участник в днешната квалификация при професионалистите клас Pro 1. Това е Цветан Радев с номер 25. Ще закрие квалификацията. Наблюдавате повторението на Атанас Колев, който ми казал, трудно ще видим след топ 16. Ето го старта и на последния състезател в днешната квалификация. Цветан Радев от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт, BMW E30. Стабилен в свободните тренировки. Атрактивен също така. Важно е изпълнението на отделните елементи. Мисля, че се справя. Край на първата обиколка за Цветан Радев, който също многократно се е качвал на подиумите в българския дрифт чемпионат. S54 турбо, 452 конски сили, 400. Така диапазона на неговото BMW 30, S54 турбо с 452 конски сили. За Цветан Радев от автомобилен спортен клуб Търново Мотоспорт. Сега с неговата втора обиколка ще завършат квалификациите в днешния първи ден от националния дрифт шампионат България 2019. Тук от международния панаир в Пловдив. От тази интересна писта да проследим последни метри за Цветан Радев от автомобилен спортен клуб Търново Моторспорт със своето BMW E30 S54 Turbo. И мощен финал, бих казал, за Цветан Радев с адмирации и аплодисменти тук от публиката. Така, мисля, че останахте доволни през последните няколко часа, което наблюдавахте от пистата на международния панаир в Пловдив. Това бяха квалификациите двата класа Pro 1 и Pro 2 преди утрешните финали, които отново ще наблюдавате в ефира на B1B Action TV, където отново ще има много адреналин и газ до дупка, така че от мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Цецо Радев.